И здравейте хора, в днешното видео ще играем FIFA Mobile или FC Mobile 25. Добавиха този евент, на overall да ми е 112. 20 милиона ми струва като цяло. Стигнах FC Champion на Versus Attack. На Head-to-Head тук съм World Class 3, а на Manager Mode съм Legendary 3. Да се започвам тук да ставаме Legendary 5. Трябва да станем задължително днес. Хора, ще се завърна, вече ще има видеа. Да, ще има доста видеа, може би всеки ден или почти всеки ден, през ден. Не знам, но пишете какви игри искате. Аз мога да снимам Brawl Stars, FIFA, предвид FIFA на компютър, мога да снимам FIFA на PlayStation, Fortnite, Minecraft, CS, Rocket League. Между другото, като си говорим за FIFA, скоро излиза това FIFA 26. Да. Много скоро има линкове за нея. Че сега ще споделя повече информация, защото аз имам една група за FC 26, в която има линкове, че чакайте малко да видя на компютъра тук. Че може да има нещо като GTA, ама без да се бием, а просто да са онлайн всички хора, да може да си говорим. Не знам как точно ще може да си говорим, но ще разберем. Но това са само линкнати неща, не е сигурно. Това може би ще бъде кариерата. Дано да не струва пари, защото със сигурност никой от нас няма да иска да струва пари. Да. И може би днес ще направя 2 видеа. Едно на FIFA и едно на една доста неиграна игра, Brawl Stars. Да. Това ще са видеята за днес. Може или пък... Не знам дали ще имам време за 2 видеа, може едно само. Не знам, хора. Ще правим пак опенинг скоро. В четвъртък, не сме понеделник. И тогава, когато ни дадат 9500 джема, или към 9500 джема, плюс там още някакви от където съм играл 4-5 хиляди, ще може да си вземем един пакет 105 до 111 и 103 до 111, но има голям шанс оттам да ми даде икона. Така пише на пакета. И да, хора, заради това. Тук между другото Гавенберг много разочароващ удар. Наруто губи. Коман стреля
Но кошетивата хваща. FIFA 26 за телефон. Може би ще продължим. Ще продължим, може би същите отбой да си имаме. Просто ще добавят нови модове. Няма да почваме от начало, както казах, отбоите. Ще има нови картички май. Но не съм убеден в това. Би трябвало да има нови, защото все пак е 26-тишка. Тук обаче нещо много слабо почна да играя последно време FIFA и много ма бият. Буквално като игра на UFC Champion не са толкова силни. И един път се паднах срещу един хакер и буквално той само се опитваше да ми вкара очите. Само стреля се от центъра и буквално вратаря ми се вкарваше автоголове. Как се случва това, обяснете ми. Добре, тук обаче малко колко успя да с... Между другото ще събирам пари за Ламин Ямал. Дясно крило. Или Мохамед Салах. Или някой от ляво. Новия евент съм събрал шардове. Ще си купя някакъв играч. Тя е Милавбек. Сием. И централен защитник. Това са единствените неща, които ми трябват в момента в отбора. Иначе, ако искам да го подобрявам, ще нега доста. Има Златан Ибрахимович евент. Ей, това ми е отбора. Тук с кое играя, добре. Ей, това. Този ми е най-силния. С Ибрахимович на врата, който е. Тук след 3 дена, вижте какво ще след 3 дена да покажа. Ще вземем едно такова цяло. Ще има пакети, например. Ето е тук 103 до 109. Да видим какви други пакети има. То май са само това тук. Май само 103 до 109. Тук ето галерията шаловете 1103. Най-скъпия в момента е 1500. Тук е Лордс. Какво ще е това всичко? Ще отваряме. Това ще отворим. Такова ще отворим. Това ще отворим. И за финал това. Но преди това ще отворим ето тези пакети. Този. И ето е този. Че има шанс да ми даде икона. Ей тук, ако искате да влизате тук, всяка седмица, четвъртък, дава по докъде сте стигнали тук. Сега ние сме на 6, което е 9500. Тук не знам защо не мога да играя. Но вижте какво получавате. 105, така,
105 до 111, 10 милиона. Тук още една 105 до 111, 3000 чема. Още 1 милион, 2 шаяновци. 106 до 111. И това е май. Май друго няма, да. То е само до 50. До 50, ако ви трябват неща. Ами хора, това е. Сега ще ви кажа, ето вижте тук колкото победи имате. Ето тук просто аз печеля, защото съм на 6 топ. Не, сега съм топ 20, което означава 1550, иначе тези деца е тук по-напреде. 4750. И тук на мачовете ти да най-много джемове. Аз печеля 2100. Първия печели 2300. Ох, излезаха ме тук мухите, защото съм навънка. Защото хора, то не е, че съм навънка, тук имаме един навес, който аз излизам в него и тук има много мухи и аз пръскам и те са махат. Тук 1310, а първия колко взима? 1500. Между другото, ето този чуват се серийни, нали, нека хора. Защо? Бе, тук ако ми даде един и такъв, това е много хубаво. Дам го за 1 милиард и 670 хиляди. 1 милиард 670 милиона. И ще имам, може би, то ще ми даде 1 милиард и 500, ще имам към 1 милиард и 800 и какво ще може да си купим. Ямала едва ли ще можем, но може би Садион Мане, който може би ще го купим, ако ми даде, или Хазард. Ембапе много искам, много скъп. Чуя, не ни трябва. Трябва ни, но в момента по принцип сега може би ми трябва лавбек. Като ми даде този лавбек, той е най-силният лавбек в играта като цяло. Аз ако си го продам, това е как да е хора. Това ще е всичко. Абонирайте се, паскайте лайка и пишете какви други игри искате.